Бабата на Тимотей му чете от Библията. Когато порасне, той ще разкаже на много хора за Библията и за Исус. Библията е книгата, която Бог ни е дал. В нея се говори, че Бог ни обича много. Имаш ли своя собствена Библия? 2 Тимотей 1. Спомниш ли си за Павел? Сега той е приятел на Бога. Павел тръгва на дълъг път с този кораб. Той отива в друга страна. Той ще разказва на хората, че Исус ги обича. Павел е мисионер. Възможно е и ти някога да станеш мисионер. Къде отива Павел? Деяния, 13 глава. Павел и Сила са в затвора. Те са затворени, защото разказваха на хората за Исус. Но Бог освободи своите приятели. Той изпрати голямо земетресение и оковите им паднаха. Вратите на затвора бяха заключени, но се отвориха. Как Бог освободи Павел и Сила? Деяния 16. Павел беше на един кораб по време на голяма буря. Корабът потъна, но Бог спаси Павел и всички останали. Всички те стигнаха до твърда земя. Бог не желая смъртта на Павел, защото той иска Павел да стане мисионер. Бог иска Павел да разкаже на всички за Исус. Какво се случи с кораба? Деяния 27. Павел е отново в затвора. Той ще остане там дълго време. Този път Бог не изпрати земетресение, за да го спаси. Бог, както и преди, силно обича Павел, но не го спасява. Понякога Бог допуска да срещнем трудности, но Той винаги ни обича. Къде е сега Павел? Деяния 28. Йоан беше един от най-близките приятели на Исус. Когато Йоан остаря, той имаше едно дълго видение или сън за небето. В това видение той видя Исус в небесата. Йоан написа за това, което видя. Тази книга се нарича Откровение. Тя е част от Библията. Кой имаше видение за небето? Откровение 1.